Вау! Здравейте отново! Аз съм Мит, заедно с мен е Нарегар. Здравейте! Нашия Hearthstone експерт. Макар че аз съм по-добър от теб, но това е друга тема. Всичко вие дойдохте, да, вие вече сте по-точно с нашия Hearthstone сегмент. За първи път вече в ефира на GPA TV сме с как пеше? С центъра на арената. Нали те беше? Той беше. Да, добре, значи така е. Като цяло в този сегмент ще ви запознаваме с най-интересното от света на Hearthstone, като днес имаме малко по-специална новина за абсолютно всички вас, която ще ви разподелим малко по-късно. И като цяло ще ви показваме декове, ще ви показваме кое е модерно в ладера и за определения сезон. Проста причина, че хората, които играят Hearthstone, знаят много добре, че сезона в Hearthstone продължава колко? Един месец. Точно един месец, което означава какво? Утре какво започва? Утре започва новия сезон. Факт. По-скоро така. Дори след няколко часа. Аз чаквам да се отворя новото съндъчи, но както иде. Това е друга тема и направо без да губим много време, защото имаме точно 20 минути, за да запознаем хората с това, което сме ви подготвили днеска. А именно като за начало ще ви покажем, тази седмица сме решили заедно с Пламен, така говорихме се, обсъдихме. Между другото е много удобно така да си на шефския пост. Така, Саша, ако ме гледаш, губиш, брат. Как ти иде? Тази седмица ще говорим за един много голям кенсър в сегашната мета, а именно Secret Paladin. За тебе имам. Paladin, пълен с тайни. Много пълен с тайни. Да, ще ви запознаем с този дек с вариациите, които той има, като ако може да видим, т.е. вие няма да успеете да видите дека, за жалост, не го мислихме точно по този начин да бъде. Ето го дека, който, ако имате желание, обещаваме, че още утре ще напишем една новина, в която ще качим 3 или 4 различни вида Secret Paladin. Те са реално са 3, като за хората, които естествено играят повече Hearthstone, най-го първият вид е изцяло агро дек. Агрото с Мърлок, не? Да, агро изцяло в така агро форма, така без никакъв лейт гейм, нали, all face. Нали, all face, go for the smork. Да, абсолютно, така че другите вариации вече така лека-полека преминават към midrange, което е естествено дека, който виждаме тук, можем да забележим ключови карти като Secret Keeper, което не виждаме в абсолютно другите варианти определено. Един Divine Favor, който също не виждаме, като аз на място на единия Divine Favor слагам Kazen Mystic, който според мен много добре се писва в метата. Между другото, имах възможността, понеже знаех, че ще говорим за този сегмент, само да вметна, на място на единия Divine Favor сложа Kazen Mystic. За хората, които не знаят, Kazen Mystic краде секрет от противника ти и честно казвам, в сегашната мета работи доста добре. Ти го изтества максимално. Буквалния смисъл за един ден от ранг 13 станах ранг 5. Кезан Мистика в моментната мета, включително и срещу всяка вид хънтър, който преобладава. Хънтъри, мейджове основно. И паладини, естествено в Mirror Match-а па много помага. В Mirror Match-а, въпреки че да се играе тази скандална карта, не е речена Доктор Сикс. Доктор Сикс. А именно Мистериъс Чаленджер, който малко е Джон Сина, нали ти показах там? Показах на снимката, да. Мистериъс Чаленджер е реално картата, която избута този дек до основните места в ладъра. Факт. И като цяло позволява да се изиграят всички секрети, които не са изиграни в момента. Да, факт. Когато играете Мистериъс Чаленджер, абсолютно всеки един секрет, който имате в дека, се появява на борда, което е много силно. Определено съм виждал, определено на месеца на Рекфул или на кого беше Secret Paladin, той беше може би от първите, които така видях активно да го играят този дек. Беше сложил определено 5 секрета или 4, там максималния брой секрети ги беше сложил. Беше сложил 5 различни секрета, като имаше по едно копие, мисля, че от Competitive Spirit и от Repentance, другите бяха по 2 от тези, които сме показали тук. Не съм запознат с останалата част от дека, само знам, че вариацията на секрети е 4 и 5. Midrange дека играе с 3-те основно. Факт. Само да вметна за хората, които тепърво ще почнат да играят този дек. Както ви казах, обещаваме, че утре ще има специален пост в нашия сайт gplaytv.bg, в който ще сложим 2 или 3 видности на този дек, за да можете и вие евентуално, ако ви се играе такъв кенсър дек, естествено за бърз. Особено утре, както започва новия ладер, мисля, че новия сезон ще бъде доста хора ще го играят. Ще ви помогнем максимално да се изкачите нагоре в стълбицата, наречена
Hearthstone. Hearthstone Ladder. За утре специално си подгответе един Cancer Deck и два Казан Мистик. Да. Който играе Hunter и Flair. Да, определено. Според мен дека се справя много добре, има турнирен вариант, виждам ми го вече и на турнири, определено особено китайската сцена доста го засилиха този дек с много големи вариации. Според мен, както си говорихме преди това, виждаме особено в азиатската част се играят декове, които не са толкова по-популярни в Европа. За сега Европа държи така топ тира на Hearthstone в световен мащаб. Топ тира на дек билдинга, за това просто причина, че повечето декове са просто изпипани. Да. И са на нивото, на което с тях може да се играят тежки турнирни битки, да се печелят мачове срещу другите топ тир декове. Факт. Докато на китайската сцена те винаги се пробват да са иновативни, виждаме и в други игри, че се опитват да налагат по-различна методика, така да кажем, на игра. Добре, нека да разгледаме все пак този дек малко по-отблизо, така че ще помоля моя асистент, който седи зад камерата, да вече да разгледаме. Картите са подредени по мана кост, така че първата карта, която ще видим, ще бъде Avenge. Avenge излезе предишния Adventure, т.е. последния Adventure, който излезе Adventure. Реално. Доста добра карта, не беше толкова ползвана, между другото. Обаче в момента е, може би, най-добрият секрет, който има Паладина. За хората, които играят сегашния паладин, т.е. този паладин, това е един от най-важните му лигани в момента, според мен. В смисъл, винаги когато трябва да се стремиш за точно тази карта за първи ход. Има различен вид сценарии, които можеш да разработиш специално в игрите, но когато знаеш, особено срещу по-мидрендж ориентирани декове или срещу агро, Secret Keeper-а ще бъдат мини-бота съответно като карта. Да, ето сега ще го покажем. Заедно с другите секрети, които ще видим в последствие, са картите, които реално ти дават първоначалния буст в играта. Факт, ето и Competitive Spirit заедно, искаме да видим. Ако имате секрет кипър, задължително е добре да запазите секрет. Така. Ето го Redemptation-а. Redemptation-а, между другото, с тебе го коментирахме за Redemptation-а, че е хубаво да се пази с секрет кипър, ако случайно има директен спел, да може да се го използва отново. Между другото, бях скептично настроен начало към този секрет, въпреки че ефектът му е много добър. Аз не го използвах в началото, обаче в момента просто е изключително добър. Особено, когато спалнеш прено Мистириъс Чаленджър, който става мейн таргет, просто причина, че за 6 мана е 6-6. Според мен ще има някакъв нерв 100%. За 6 мана да изкараш 3 и нагоре карти е доста силно, като имаш предвид всички бъфове, които се взимат от това нещо. Включително и Redemptation-а, който може да ти върне Мистериъс Чаленджъра вече на бъфен на полето. Факт, Noble Sacrifice е, аз му казвам, easy way out, особено срещу агро декове. Между другото, това е от секретите, който не е хубаво да се играе на първи ход. В смисъл, по-скоро си го пазете, когато вече противника ви има някакъв установен борд и искате да бейтните нещо правилно. По-скоро аз лично не би го играл, особено и на втори ход също не би го играл, ако знам, че противника има някакъв борд. Но както и да е, преминаваме към може би най-важната част от нашия дек, който Основно една от основните карти в дека и... Факт, обаче аз мога ти кажа веднага нещо. В смисъл за 100 игри, които съм изиграл прено с този дек, в рамките на прено 4 или 5 дена, съвсем спокойно мога ти кажа, че тази карта, ако ти влезе в четвърти ход, става useless. Тя карта е за началото. Тая карта или ти влиза на първи ход, или по-добре да не ти влиза въобще там на дъното някъде седи, Югио да и са моли и това е. Ами, един от основните таргети за отстраняване, така да кажа, в началото на играта. Също така мога да кажа, че успешно се използва, както казах, срещу агрото, но в последствие след четвърти ход, или ако имаш Мистериъс Чаленджър, тази карта не работи и още заето няма смисъл от нея. Дали ще имаш един или два е също тема на коментар. Виждал съм постове, чувал съм и коментари на проиграчи. Предпочитат две, за да е по-лесен достъпа до картата при изтеглянето в началото на играта. Добре. И оттам се получава, нали, този излизане извън контрол, ако имаш повече един секрет в ръката и ако си втори на ход специално. Факт. Мини-бота, той си е в метата като цяло в Паладина, легейма на Паладина, просто няма по-добър заместител за 2 мана, 2-2 плюс Divine Shield, просто перфектна карта, много добре тредва с Knife Jaguar и с
всякакви такива ранни чудовища, нали, ако мога така да го кажа, че направо си мисли. Дека, дека има няколко стики миниан, но това е един от тях, които да, се държат на полето. Да, абсолютно, и това е миниан, който може да претърпи смисъл бъв по време на игра, естествено може да изяде или Avenger или нещо друго и са заедно с този Divine Shield може да се окаже много голям проблем и също е таргет за Silence. Точно така, отнася Silence, които после, които после няма да атакуват. Мистериъс Чаленджер, да. Бум ботовете, като знае, да. Че има Доктор Бум в дека и така нататък. Така да видим следващата карта, Knife Juggler, за него си говорихме вече. Добро комбо е, обаче за него може би ти трябва малко повече мана, за да може да бъде наистина useful, за да може да го изпиташ наистина, може би с мъст. Има отново специфичен сценарий. Да. На тебе кой ти е любимия сценарий? Така, като си с Adventures Redemption вече пуснати, когато мога да изиграеш Knife Juggler или Master for Battle, или с Master for Battle, няма значение. Така. Knife Juggler с един джъгъл е уин ситуация, с три джъгъла вече почва да става много тежко. Да, Juggler е... Juggler е да, стара е карта, ясен, е... говорили сме за нея много пъти. Тук е една промяна, която може би аз и ти така вкарахме. Да, вкарахме последствие. Като така си говорихме, обсъждахме дека и решихме, реално това е другия заместител на Divine Favor. Divine Favor на място на Divine Favor славят и Cockhammer. Cockhammer ви дава темпо, Cockhammer ви дава контрол на борда. Въобще за мен е най-изключително добра карта, особено в началото, ако ти пани имаш Shirley Game, прено имаш Secret Keeper с няколко секрета и след това играеш Cockhammer и той няма Silence или няма отговор на това нещо, става много грозно в един момент. Ами аз реално в повечето случаи така ми се наложи да го използвам след или с Shielded Minibot, втори Divine Shield, таунта съответно спасявата от агресията, която може да получиш, а и оръжието си е оръжие, може да отстраняваш. Факт. Следващия Divine Shield. Аз често казвам, тази карта не е използвана. Реално на място на тази карта е използван Kazen Mystic. Просто причина, че е сила в Champions, смятам, че дека няма място за магии. Просто причина, че за 3 мана, 3 атака и Divine Shield е окей в един момент, обаче окей, не окей в друг. В смисъл, можеш да загубиш много темпо за тия 3 мана. Тези 3 мана, да кажа така, тази карта е ползвам след като вече имам повече от 7 мана. И имам добре установен борд контрол. Дава ти възможност да отстраниш Доктор Бум, други по-големи чудовища, които има противникът, тъй като след като имаш 7 мана, чак че си изиграл почти сигурно мистериъс Чаленджер. Да. Активирани са поне 2 от 4-те секрета в този дек. И съответно можеш да получиш бързо темпо и да спасиш едно чудовище от умиране, което последствие да спечели играта за теб. Аз не са кеф. Просто. Мастър Фабата е... Той си е също в метата, откакто излезе самата карта. Още е супер добра. За жалост този дек ни ръмва Quartermaster. Което... Нито Силвърхенд. Да, Чемпион. Да, Чемпион, който дава плюс едно атака на дюдовете или на Силвърхенд рекрутерите. Така че аз я харесвам, добре се получава. Добре се получава, малко да, срещу Кънтър не е окей заради Unleash the Hounds, но... И до следващото решение за Unleash the Hounds. Да, Consecration. За мен този дек, може би този Consecration не помага, честно казвам. Не мога да се изкрива душата. Това ми е една от любимите карти, между другото. Аз честно казвам, като един човек, който има доста игри с Paladin, така. Печелиш там състезанието. Да, между другото, липсва ми еквалити много в този дек, но няма как просто. Няма място за еквалити. Да. Концентрейшна, мисля, че са две копия. Да, две копия. Точно така, две копия са концентрейшна. Спасява положението, отново предпочитам да го казвам, че анти-агро карта, тъй като на началото на играта, ако изкарате срещу агрото в началото, може да отстраните основна част от заплахите, тъй като повечето карти са с по едно-две живот. Факт, Пайва Шредър, не смятам, че има какво толкова нужда да говорим за Шредъра, просто изключително добра карта, която... От следващия стик просто минимум. Това са карти, имайте предвид, че този дек е пълен с карти, които просто ви дават темпо, дават ви борд, защото най-важното нещо за този дек е борда. А когато играете дек, който е много зад борда, трябва да се пазите от така наречените wave clear или board clear и трябва да играете около тях, така че малко внимавайте. Да, както казахме, Divine Shield-а... Спалът и Шредъра са карти, които ви задържат присъствието, ви дават предимството в крайна сметка. Тур Силвър Чемпион е една неизменима карта от началото на Паладина, още от ранните му години, така казано.
Не знам, аз много я харесвам тази карта, също смисъл. Еби, оръжие, което е важно да се отбележи. Дава ти достъп до изчистване на, на полето, дава ти достъп до изчистване на карти, дава ти живот, съответно, което е много важно. И така е едно от най-солидните оръжия, мисля, че в играта като цяло. Определено. Аз не мога да сетя, може би за... Може би Reaper е също доста добър. Ама той е по-скоро... Аз много мразя последните между другото няколко дена, много ми често ми се случва да владера да срещам агро лориери. И мога ти кажа, че е направо повръстан. Така да се метна в ролята на един човек, който седи на моето място. Случица нещо. Да, малко така. Basing of Kings. Basing of Kings. Бъфа е това нещо, което... Basing of Kings първо, така да кажем, се върна в метата. Той е само с едно копие, мисля, че сме в... Или с, не с две, с двечки сме. Аз се използвам за финишър, между другото, да, тази карта. Да, картата основно за финишър. Или за изчистване на голямо чудовище. За изчистване на голямо чудовище, пак казвам, предимно с Divine Shield-а, който... И предимно удрете в лицето, не по чудовищата. Blessing of Kings с завършването на Agro Paladin-а като цяло преди месеци. Започнаха да се играят, дори и Midrange Paladin-те използват Blessing of Kings. Дава им достъп до, така да кажем, бъфа за голямо чудовище, което да накара опонента да трейдва. Това е чечелот, е просто някакво си го говорим. Това е убиеца на мейджовете. Убиеца на мейджовете и на роговете. И на роговете. На роговете. Срещу рог тази карта буквално печели мачове в нуждата да те направят борд клир. Това е карта, която е хубаво да се играе, когато стигнете на определената мана. Примерно, ако имате в ръката, бум 5 мана, бум лотеп. В смисъл, поне аз съм на това мислене, че карта трябва да се играе възможно най-рано, освен ако нямате нещо в предвид. Ами... Смисъл, примерно, ако играеш срещу Freeze Mage, тая карта я пазиш. Да, срещу Freeze Mage, в момента, в който... срещу рог, примерно както виждаш, че роговете в последно време почват да играят много с weapon buff-ове. Факт. И те почват да си билдват оръжието, да си го трупат с атака. Е добре да я запазите, защото знаете, че до момента, в който Blade Fury-то влиза в игра. Това вас спасява, така да кажем. Факт. Иначе лотеп си е лотеп, няма какво си го... Ето, и ето го нашия герой, нашия гуру. Гуруто на този дек. Инвестираш чаленджер, както виждате, Battlecry слага по един секрет от всяко от ваша ръка, всеки по един секрет, който имате в дека, рано и в ръката, не е в... Само от дека. Да, само от дека. В тези, които са в ръката, съответно не се броят. Да. И ако имате изтеглен секрет, който е само едно копие... Следователно имаме тая спирит... Как беше точно? Competitive Spirit. Да, Competitive Spirit, ако е съвратилно, ако имате в ръката, тя няма да пъкне. Няма да се изиграе, да, но в последствие може да се използва, така че... Да, но 6-6 за 6 мана с този ефект просто... С минимум още 3 искам карти. Искам да ти кажа, че е гнусен. Разбираш, направо отвратителен. Като си пусна контролер и ми се падне този дек и направо консидвам. Само казвам. Нали ти обясних за Mysterious Challenger и Flair в една игра? И доктор Бум, естествено, е доктор Седен или доктор Балс. Много хора очакваха, между другото, нърф на тази карта. Ти какво мислиш по въпроса? Първо да почнем от там, че много хора се опакват от бумботовете, не от самата карта. Факт. Тъй като реално бумботовете ти дават още минимум 2 атака към и 2 живот. Не, извинявам се, още минимум 4 атака и 2 живот към самото чудовище. Факт е, че чудовището е таргет за Big Game Hunter, за всякакъв вид ремувал, за фриз ефектите, всякакъв вид ефекти, които могат да го спрат, но мога да кажа, че реално самата карта може би не, но ефекта на бумботовете да. Да, може би ти си прав. Това ли са вече добре? Това беше, да. Разгледахме дека, това беше Secret Paladin-а или най-големия кинсър в Metal Fader-а, по друг начин някак. Това е може би най-лесният дек, с който в момента можете да станете Legend. Съвсем спокойно го казвам. Да, дека е лесен, но... И не е много не е труден за игра, обаче може би в момента, в който му напипате темпото и напипате мулигана срещу преди мача. Мен ми траха 3 гри ночи мулигана. Честно казано, аз, понеже трябва да съобщим на хората голямата новина, която сме подготвили, дека има проблеми срещу пристове, дека има контрол, проблеми основно. Срещу контрол като цяло декове ориентирания. В момента в метата са Дарън Прист, обикновения прист и също така двата вида лориери, именно следователно патроните и контрол лориерите. Контрол лориера, може би ако няма early game,
си окей срещу него, може да направиш много. Печелят се игри срещу патрон, но сценариото е много... В момента, в който напипа е просто на пети ход, може съвсем спокойно да играе патрон, разбираш? Да, това ми е ясно. Въпросът е, че срещу патрон има шанс, ако той няма част от комбото в ръката си. Или решил, че просто ще е първият патрон, който няма за молигана си да има брадви. Шилд от милибот. На тебе мисля, че ти се бе случил на един евент и така леко да нямаш брат в пръвно да, 5-6 имаше, ход. Имаше агромейт срещу с 0 брат в ръката до 7 ход. Нещо да, както и да е, мисля, че е време да пристъпим и към новината, която е толкова затаено. Виж каква хубава дума, затаено. Чакаме да ви съобщим, а именно съвсем спокойно може да обявя месец октомври като месец на Hearthstone за България. Именно ние от GPLAY TV ще организираме турнир, който започва още тази събота, а записването какво вече е отворено даже, така че всички фенове на Hearthstone могат да влязат в нашия сайт, именно gplaytv.bg. Ето както виждате с подкрепата на Rocket правим турнир, както което се казва Tavern League. Tavern League. Лигата в тавернта. Сериозна работа? Много сериозна. Така както и да е, можете да влезете на нашия сайт, вече да се запишете активно. Като за първата квалификация имаме 128 слота, за втората също 128, като евентуално при по-голяма интерес втората квалификация можем да им отворим и малко повече. А най-хубавата новина от абсолютно всичко е, че от всяка квалификация по двама човека ще се класират, които ще играят тук, в студиото, на живо, на място и на живо. Вас. И аз просто нямам какво да кажа повече. Въобще имаме много яка идея, сами ще видите, особено като е време за лан финалите. Да дойде време за финалите. Да, ти ще си един от кастерите. Ще е под въпрос, може би сам аз, може би ще е някой друг. Ще ви направим съпричастни от най-добрите игри по Hearthstone в България. Между другото, в България ми направи впечатление, още и ти сам се убеди на Нивенчър, че Hearthstone сцената в България е много голяма, има много голям интерес. Мен лично ми доставя много голямо удоволствие, искам тази сцена да се развие, да може повече играчи да станат познати както на нас, така и на публиката. На публиката основно. И... Аз ти го казах още на Adventure, когато говорихме по време на турнира, че хората буквално се бяха отвоили от един турнир до втори турнир. Ами само ще ви кажа, че на Adventure 64 слота за турнира за 20 на минути горе-долу ги записахме, като питаха от предишния ден. И отделно имахме два турнира на щанда на едни наши партньори. Да, но имаше партньорски турнир, които бяха с... Виж колко съм ловък. Два турнира по 16 човека, така че още взето се проведе, се изигра много Hearthstone по време на Adventure. Факт, на Adventure имаше много Hearthstone. Видяхме интересни идеи, интересни декове. Интересни декове, които бяха отказани да се появят между другото, но се надяваме, че вече хората, които ще присъстват тук на живо, ще искат давайте да си дековете. Да, давайте си да декове. Не става лошо. Веднага. А той стане лошо, става много страшно между другото. Ама как ти да е, това е друга тема. Това е хубавата новина. Заедно с Rocket отново ще правим турнир по Hearthstone. Всеки един човек, който е фен малко или много, не е задължително, сте най-голямото про на света. Можете да си пробвате късмета, просто причина, че играта има страшно много късмет. Играта е свързана с много късмет. Факт, така че най-големия нуб като мен може да се класира така, да ме гледате на живо. Ако не се лъжа на въпросния турнир, в който аз не изтеглих брат, ви ти стигна доста напред. Ами да, няма значение сега да не изпадам в такива подробности, че аз съм една така легенда на българския Hearthstone, но никой не го знае, само аз го знам. Както и да е аз... Тесен кръг от хора го знае това нещо. Факт, все пак, аз мисля, че можем вече съвсем спокойно да приключим. Записвайте се за турнира. Очакваме в събота. Мисля, че е отворено вече, нали? Да, отворени са записванията вече. Моля ви само, хората, които се записват, прочетете правилата, защото е много важно, за да може всичко да е чисто, за да може турнира да премине по добър и по хубав начин за всички нас, за да можем да усетим тръпката от тази хубава игра, наречена Hearthstone. Моля ви, прочетете правилата, нали, не са сложени просто за кръста там, въпреки че аз винаги, нали, знаеш, това е най-голямата лъжа. Прочетох правилата и съм съгласен с тях, нали? За бързо допълнение имаше, мисля, че форум беше, където като скрониш правилата ти казва едва ли си прочел 1000 лева за 5 секунди. Но все пак, да. Та, заедно с Rocket ще организираме този прекрасен евент, така че слагаме началото на октомври месец, именно Hearthstone. Или октомври. Октомври нещо. Няма значение, не ми се получава. Вие гледате GPLAY TV, аз предлагам да минем към едни кратки реклами, след което се връщаме отново пак в студиото. Така че праз, ако може, едни рекламки, небрежно.
Небрежно. Небрежно.